Има едно специално място в сърцето на всеки русенец – английската гимназия, като архитектура, разположение, история, традиции и иновации. За първи път в профилирана гимназия бе създадена професионална паралелка. Точно там твори и учи и твори една генерация от талантливи ученици в новата за областта специалност компютърна анимация. Избрах тази паралелка, преди да занимава с интересни предмети. Изучаваме интересни програми като Photoshop, CorelDRAW и After Effects. В дигиталния свят и невъзможното е постижимо, защото компютърната анимация е изкуство на всички нива. То създава светове, като въздейства върху мисълта, слуха, зрението, върху цялата човешка сетивност. Паралелката по компютърна анимация има изключително разнообразна и интересна програма, ориентирана изцяло в практическа подготовка на учениците, което дава възможност за бърза и успешна реализация в последствие в областта на компютърната анимация и визуалните изкуства. Съчетанието от английски език, изкуства и дигитални технологии е перфектната комбинация за модерни умения във века на изкуствения интелект. Генерирането им не е мит и е напълно възможно да се случи в позитивната среда на АЕГ Геомил. Аз избрах тази паралелка, защото беше нещо ново и звучеше интересно и мога да кажа, че останах доволна от това, което правим. Занимаваме се с различни креативни дейности в различни сфери и според мен, ако човек се интересува от нещо подобно, силно препоръчвам нашата паралелка. А словото се превъплъти в образ. Или за силата на визуализацията в съвременния свят. Това е специалността, която подготвя младите умове за професиите на бъдещето. Избрах паралелката, защото беше нещо интересно и ново. И аз по принцип съм много артистичен човек и разбрах, че ще учим компютърна графика, графичен дизайн и много интересни неща и да, горещо препоръчвам. Тук се пресичат модели и пътища. Графика, дизайн, режисура, монтаж, фотография. И още преподаватели от университети и специалисти от бизнес средите, за да се подготвят най-добрите професионалисти. Избрахме тази паралелка, защото звучеше интересно в началото. С годините се убедихме в това. Със сигурност бих я препоръчал на всеки осмокласник, който се чуди дали да я запише и дали да влезе. Много интересно. Учим предмети, които никъде в друго училище не се изучават, като кинорежисура, веб дизайн и други. В училище ни преподават професионалисти във всяка една от сферите, което е изключително добре и препоръчвам наистина паралелката на всеки. Аз съм напълно съгласен с това, което Преслав каза. Според мен това е един вид креативната паралелка. Ако имаш интерес в изкуството или всичките предмети, които той вече изреди, това е паралелката за теб. Това е и първият випуск до година, който ще се дипломира по тази специалност. И тук изключително интересното е, че се набляга много на практическата насоченост в обучението и придобиване на практически знания и умения, за да могат учениците да се реализират в най-различни области, тъй като учейки по тази специалност не придобиват знания единствено само по анимация, а е комплексно и по операторство, и по режисура, и умения свързани с кино, писане на сценарии, т.е. комплексни знания и умения ще придобият, завършвайки тази специалност.
Хоризонтите – необятни. Кариерните перспективи пред учениците, завършили специалност компютърна анимация в АЕГ Гео Милев Русе, са неограничени. Киноиндустрия, разработка на видеоигри, в сферата на рекламния дизайн и така нататък. Всичко в областта на модерните и високотехнологични индустрии. Предимствата на креативните професии са път към непрекъснатото развитие, към творческото себеизразяване, към пълноценната свобода и гъвкавост. Стани част от нашия свят. Професионалната паралелка компютърна анимация е за тези ученици, които са креативни и които искат да развиват таланта си. Защо компютърна анимация в английска гимназия? Самата програма е наистина уникална. Това, което ние в допълнение предлагаме, е наистина високи професионалисти от различни области, свързани с специалността. Режисьори, оператори, актьори, специалисти по анимация, информационни технологии, съчетано с все по-развита материално-техническа база. В допълнение към кабинетите, които вече имахме, от есента се надяваме да започне да функционира и новоизградения STEM център или STEAM център по креативни технологии.